И здравейте YouTube, аз съм Съпрайзър, тук с мен е Гого и днес ще играем в PvP България. Йей! Тук сме се развили, както виждате. Тук има доста айтеми. И тук, и тук, и тук, тук няма. И тук пълен чест, пълен чест, пълен чест. Нашата къщичка е доста готина. И айде на PvP, чак само с тази айтеми. Кирката. Добре. Чакай. Да се надяваме, че успеем да вземем нещо късметлийско. Да. Ако някой ми скочи, скачаш и ти, ако е дъма и ако го убим, това ще бъде баси готиното. Да. Аз ще оставям златната ябълка в честа. Добре, аз. Някаква ябълка скочи дупка. Да, изкача. Втора дупка са. Чак, сорк, убих някакъв. Не, меч мой. Буй, айде му. Буй. Чакай го. Иди, точно в лобата. Бързо, това умира. И аз умрях. Да. Аз съм гид. Окей. Не знам за тебе, но аз качвам бесите ми, да се пробвам да взема нещо. Аз ям ябълчета. Jump for the win. Мрете, мъж. Ето го дъмато, както го виждам. Фак. Фати ли се? Как ме изплаши? Уби тя. Ма шифни бързо. Стане който работа да момче. Аз ще му взема айтемите. Дай! Бързо да ходим на дъмато, искаш ли? Той е с стреличка. Аз умрях, да. Само аз умирам, хора. И аз умрях. И си единствено. Так. Аз му рушвам с кит старт. И аз. Двамата скочим ли му, ще сме по-силни, идвай веднага. Аре. Ето. Go for the win! Напай. И да, аз пак умрях. Ти дигна левел, май. Да. Айде втори. Блока. Бих с стреличка. Добро начало. Jump for the win. Брат, някакво ли като основно литър брони? Ако не ти дам. Изчакай. Човек, аз скочих на някакъв ледър сърчичка и ще го килна. Не! Гъл, го на 2-3 хилт. На 3. Аз дам айде. Не мога, трябва да скачам тук. Ще убия оная ледър, където уби. Ще се справя. Повярвай в мен. Спами мишката. Ето го. Аре, ако не ти дам айде. Ей сега. Той се казва пиш ли отдолу на БГ, мисля, че се казва. Как? Пиш ли отдолу на БГ. Аз си хвилям айде. 10 хилт, да. Познах му името. 8. Трябва да скочим. Бързо, хол. Аре, един. Не може да изпукам пръстите. Нищо, хайде. Ето ма. Бързо. Спам. Go for the дупка. О май гад. Go for the BG. Да скочим на това лидерката. Бързо, ела. Тук съм. Виж къде го изпрати.
А, ти стоиш. Да. Той е тук горе, човек, там се е качил на едно камък. Ще видим. Фак. Бенгън. Бой похитно беги! Бързо. Човек, дъма на козина. Ти взех от тия виж. Знам, разбрах. И вода. Аре. Колко. Ти ли ме маймуна? Фак. Брат, има ли храна някъде? Не, няма. Имаш ли храна? Да. Ето. Дай се реди да видим. Айде, така, най-накрая пепето ми се махна бързо. Фак. Аз забравих да напиша кажете хай на YouTube. Но мразя се забравих да напиша кажете хай на YouTube. Как мога съм такава нуб? Напиши го е. Ресорт шарп. Thanks. Кажете хай на YouTube. Йо. Аз ще кажа с такива букви. Добре. Ти можеш ли, бе? Да, аз нали имам чат хора. Да. Ами аре пак. Чакай, сега идвам, хора. Забърши бадавка. Ма това спално се да джелват бушката. Еми какво аз да ви кажа, имаме едни колеги с една каска, 20 диаманта, 10 бедро, 5 golden apples и 20 enchanted bottle в Ender Chest. Окей, аз се върнах. Чакай, къде си? Чакай се заради. Спам. Съжалявам за това, хора, но наложително. Да. Някой пише сърпрайза. Не. Омага, някой ми иска да му дам скайп. Да, някаква аре скача ли? Да. Някаква аре скача. Усетих, той ме бута. Скачи на аерката, бързо! За тебе! Лидерка, хелп! Yes, бе! Аз съм в две. Падаме ли долу? Да, чакай да е това. Пучки ми дай. Готово, тук съм. Да. Омага, ние през 2 секунди си ходим в хомето. Ще кажа, че сме нубове, хора, ние не сме нубове, просто сме предпазливи. Да. Предвидливи и предпазливи. Аз ще ме спавам с стая дъма. Айде бе, много се бърка с това спаун. Ти нямаш бутушки да мисли. Те ми се щупиха. Абе, скачам без бутушки. Кой го интересува? Аре. Айде, дай, скачай, аз съм Ако тук. някой пита, аз съм с премиум версията на Minecraft. Няма да скачаме. Тука. Опа, ти ме не удари. Удари ме с ръчичка, ама буснеш. Или да не. Фак, аз спорях. И ти ли? Аз нямам пита. Взимаме лидер след това, айде. Чакай, имаме... Привидяваме си имена къщата. Каска, гащи, тук няма гащи. Този епизод ще правим само PvP. Да, в следващия епизод вие кажете какво да правим. Да, в коментарите вече. Защо? Това е по-честичко. Да видим. Да. Ще снимам клип, може по 1-2 клипа на ден. Да. Защото по принцип е доста трудничко с такъв компютър като моя и с такива скилове като моя. Базикам се. Аз не знам даже какво да кажа. Искам да кажа с компютър като моя, а пък имам голям график. Трябва да хелпваме
приятели, такива работи. Айде, идвай към... Избутах един отгоре. Оксата. Аз съм долу, ти къде си? Yes. О мага, какво пъш? Бързо там, бързо, Васеле. Китката! Ей, Китката, как ме убие? Баси китката. Не бе, някой ми звънат. когато се развием, ще качваме с функи. Да. Аре, някой ми звънат, не мога да затворя. Накрая, аз съм направил по често. Съжалявам за това, хора, просто какво да направя приятелите ми. Кога ще спираме клипа? Колко време ще играем? Аре, още един-два пъти. Добре. Китката, убих китката и съм в дупка. Бързи да дупка. Идвам. Трябва да пази. Идвам, момче. Не се предавай. Скачам, скачам. Идвам, рискам. Тук отстрани съм се скрил колко да мога да си да холма. Готово! Скачам, се, че... Готово! Yes, бе! Съжалявам, хора, просто съм леко болен и за това говоря така. Мисля това да бъде от нас, надявам се да ви е харесало, абонирайте се, харесайте и чао!